Запряха го на терасата и си кълбатата на терасата, да може да пъха му това. Мой на си е дружелюбен. Ударим ще вчера. Стига ли се, ма? Стига ли? Копатовка. Какво се правиш? Аз искам да намеря сини, който може да сляза, не може да намеря нещо такова. Геро? Стига, ма. Добре, ти къде си горе, тук се... Какво имаш почивка по горе? Не си смисли. Пачката му изцяла, аз ще покажа един тип, който снимах просто изглежда супер по-яко. Добре, а пък на Аксел са му срязани ушите. Как? Те са му големи, аз ще ги покажа. Ами да изглежда лош. Те са бойни кучета. Значи бултирера и с най-зелената захапка и с него са там. Други такива, като свина. А тя не точно е човек. Ми той е не по-малко с После да се го гледаш. Не съм такъв разбрач. Кой е плерич? Кой е плерич? Те с черните дълги кобермани. Его? Питбул същия, само че не е кафява ми черен, снимал по хили просто, защото после ми слушам да ги А пък на Аксел са му отрязани. Вижте как са плесна. Ни на Аксел са му отрязани, ще са такива остри. Че е съвсем супер яко кученце. Вярно, много е зло. Ако го обучиш, няма никой да те прикуни, ще не може да направи. Ми лошо изглежда. Ти вози. Ти вози. Двете са 5 вълчета, само че едното шиши, другото биеше.